Започваме с нашия специален гост, Кольо Парамов. Здравейте, господин Парамов. Здравейте. Вие имате една нова книга. Нека да започнем с нея. Покажете я. Книгата е това. Въпроси на парите. Въпроси на парите. За парите. 2017-2021 година. Точно. Тоест, вие проследявате какво е станало с капиталите, които текат зад кулисите. От България към чужбина и държавата губи твърде много. През този период, от 2017 до 2021 година, станаха известни много сериозни въпроси около фалита на КТБ, около хората, които организираха фалита на КТБ, около целият този принос. Станаха много ясни въпроси около системата Магнитски и най-вече очакваната присъда по закона Рико. Значи, тези 4 години са възлови за българската политика, защото олигархията наскочи своя ръст и изнеси много пари в чужбина. Това няма как да се скрие и трябва да бъде съобщено на българските пенсионери и на българите, които доста отгладуваха през това време. Ако приемем модела на поведение, че България има 4370 офшорни фирми, 4370, които има събрани 51 милиарда долара български пари, изнесени за последните 20 години, то през тези 4 години, когато работим по схемата Магнитски и по Рико, вече разбираме, че Централното разузнавателно управление в Щатите доста се учудва от мащаба, от хитростта, от наглостта на български олигархи, които успяха да изнесат тези пари назад. Всъщност, вие откъде знаете за тази цифра? Има ли някакви конкретни факти и източници? Има конкретни факти. Преди 5 години в Лондон Observer изведе една много специална статия на една разследваща комисия. Тя ползва фактите на Европейския съюз по уточняване на времевия план на балтийските държави и в последствие решиха част от това нещо да се публикува. Тогава офшорите български бяха 3970 и се посочваха парите само за първите 10 години. От 2000-та до 2010-та. Това бяха тогава 24 милиарда 730 милиона долара. Всъщност, тези 24 милиарда 730 милиона долара за следващите 10 години са станали вече 51 милиарда. Тоест, това е един цялостен бюджет на българската държава. По един или друг начин, безконтролно са изнесени в чужбина и те влияят, катализират негатив в сериозен мащаб и влияят върху цялостното управление на държавата. Защо се изнасят навън? Защо навън се изнасят, а не се въртят в България тези пари? Защото единствената гаранция е да оживеят в продължително време е да останат там. А забележете, а в същото време се получава една много парадоксална схема. Примерно, само за едно леко сравнение. 50 милиарда от България, тук толкова, тук толкова, тук толкова, хоп, 2 трилиона. Тези 2 трилиона се ползват за временни заеми, технически, от някои от държавите и те имат интерес тези офшори да бъдат поддържани, неразкриваеми и безконтролни. Ако България беше станала член на еврозоната, ако беше приела еврото 2008, когато настоявахме за това нещо, ние нямаше да можем да нанесем такава загуба на държавата от оборотни пари. Сравнението е следното. Всички преводи на 20 000 евро се контролират от Европейска централна банка. Да, Българска народна банка не контролира никакви пари.
Всеки си изнася колкото си иска, където си иска и когато си иска. Това възможно ли? Възможно е. Възможно е. Как да не е възможно? Аз си мислех, че има някакво ограничение. Няма ограничение. На изнасянето, значи, на парите? Няма. България, от България в момента няма никакво ограничение. Е, как ги изнасят? Аз съм единствения. С куфърчета или по банков път? Ако прием, по банков път официално. По банков път, да. Значи може да се проследи? Може да се проследи, но е банкова тайна. И никой, например, ако аз съм разбил там, ще ги видите по години в книгата, примерно за 2008 по времето на Станишев 5 милиарда ели колко си. За 2009 половината от 2009 3 милиарда и половина. За 2007 5 милиарда ели колко си. До долар. Значи, общата сума е знаеми, но Иван Драган Петкан, които са ги привели тези пари, не ги знаем. Аз точно щях да ви попитам, кои са тези, които са изнесли 51 милиарда така, долара така. Зад не се знае. Граница. Не се знаят. А, добре, но няма ли ДАНС, няма ли разузнаване, контраразузнаване, значи, в България? Има. В 2001 година бе сформирано така нареченото финансово разузнаване. Да. И това финансово разузнаване продължи няколко години, след това то беше самостоятелно към Министерството на финансите, след това замина в ДАНС. Назначиха една госпожа, тя нещо се беше пообъркала, беше пропуснала доста важни факти и така си мина във времето. Сега финансовото разузнаване е горе в ДАНС, имам предвид, и цялата тази проследяемост на публичността на тези приведени пари е скрита за завеси, защото няма олигарх в България, който да няма по 4, 5, дори и до 10 офшорни фирми. Немците с тяхното финансово разузнаване направиха един пример, образец за държавническо положение. Те направиха всичко възможно да проведат, примерно, преглед на парите, незаконно изнесени от Германия в Швейцария, и хванаха 11 000 души. Минаха на тестови план през данъчните им служби и видяха кои не са платили данъци. Автоматично си ги взеха заедно с лихвите. Тогава видяха кой е злоупотребил като кражба и нещо от самата държава. Постановиха затвор за около 600 души и влязаха доста така интересни, знаменити хора от Германия в затвора, само и само за това, че са скрили от немската държава всичко това. У нас до момента е слободия в пълният, ясен, категоричен, базов мащаб, който може да се нарече абсолютната бездържавност. Защото структурирането, затова става дума, че не е случайно. Това нарочно е така направено, за да може всеки да си изнася каквото иска. Тези пари навън, първо, тези пари не са засечени през никакъв НАП. Част от тези пари са опростени като дълг в НАП, защото ако тая година имаме опрощаване на 2, 3, 4 милиарда като невъзможност на фирмите, като доказателство, че те са пред фалит или че са фалирани, това не означава, че част от тези пари не са в Панама и не стоят там като условие. А други пари подобни са закарани в Панама и са взети с перфектни договори за заем. С тези договори за заем, на които отчисляват вноски всяка година, са построени хотелите на Слънчев бряг. С една дума, тези присвоени пари, изнесени в Панама, това си е пране на пари. Връщат се и стават на един огромен хотел, но те в каквото и да я проследяваме, каквато и да я проследяваме, са законни вече, перфектно, точни и ясни за това. Тоест, едно перфектно пране на пари. Точно това. Това, което казвате, направо настръхвам. Честно ви казвам. Това е невероятно. На фона на сега, как дават по 50 лева на пенсионерите, да говорите за такива огромни
И всичко суми, това, и всичко които това, не са проспани случайно, а умишлено се държат нали, в една система, която нарочно не се контролира, за да може да се граби, да се печели, да се изнася. И всички тези факти са отразени в тези 600 страници и те са публично известни, защото тези статии, които са отразени в тази книга, са напечатани и са, знаят са. И всеки може да ги прочете. Финансово разнание да ги прочете и да проверят и фирмите, и връзките, и всичко останало. Сега, за книгата, аз исках, тъй като сега ми я давате, много благодаря за което, изключително е ценно. Кольо Парамов, въпроси за парите 2017-2021, но аз ще я прочета и ви предлагам да уточним кога ще ми гостувате края за книга. Края на септември, за да можем да говорим конкретно, за да мога и аз да се подготвя и да видим и всъщност и кои са хората, които можем да извадим като износители на пари. Но на този фон има нали, санкции по Магнитски, по други, в други държави наши бизнесмени са санкционирани. Да. Обаче за това което те казват в Щатите, че е било за корупция и не знам какво там още, няма никакви доказателства тук в България. Няма никакви доказателства на пръв поглед. Но всички онези съобщения и имена тук са блокирани и фирмите и всичко е ясно. Ето ДПС казаха, че и всъщност действително за Делян Певски няма нищо, сега очакваме, което да го уличава. Втората група хора, които ще бъдат съобщени и сметките им ще бъдат блокирани. И следва така нареченият ясен обяснителен режим. От началото до края. Защото тоест ние да обясняваме. При всички положения се наложи да обясняваме. В детайл. Европейския съюз не е съгласен с тези мерки за момента, защото се нарушавало някакво право там на свободата и така нататък. Тъй като американската държава и американската конституция приема коренно различни факти като условие, когато ги съобщава. Но ние ще минем през това тресавище при всички положения. Нямаме начин да не минем. Особено след осъдителната очаквана присъда по закона Рико. Защото по Магнитски няма осъдителна част. Тя е информационно-базова, съобщителна по отношение на факти и действия. Кой ще бъде осъден по другия закон? Но по Рико, при всички положения ще има осъдителни присъди и те ще бъдат доказани от гледна точка на зависимости. Вътре зависимостите са много големи. Делото се води от заместник-председателя на окръжния съд в Нью-Йорк. Той е с ранг на щатски председател на съда. През него са абсолютно всички дела на Латинска Америка по Рико. И там пипането е много здраво и много желязно. Там вече последват директна конфискационна част по схемата на офшорите. И в обратен план страните, които са засегнати, предлагат начина на излежаването на наказанията, как да се формират. И там няма вече презумпцията на изказа на Данчо Цонев. Господин Йордан Цонев, като бивш председател на бюджетната комисия, много добре като финансов, тук дългогодишен свидетел, знае, че когато има факти и има такава осъдителна присъда, не може да се говори свободно, че видите ли, в ДПС така считали. Считането е едно, реалността е друго, присъдата е трето, държавността е четвърто. Добре, но нека докато не няма присъда да не осъждаме. Това е поредицата. Добре, какво ги интересува американците за нашите бизнесмени? Какво толкова са се вторачили, те нашите бизнесмени в България са им важни, за да ги хванат по Магнитски? Не ги интересуват само българските бизнесмени. Интересува ги общото нарушение на скалата на престъпността и зависимостта от гледна точка на финансовата тотална деградация в някои държави, които те първа влизат в демокрацията. Значи тази деградация кара американските финансови експерти и Белия дом да видят, че ако те произведат в България 100 олигарха в най-грубият вариант
им дадат възможност да управляват и да преразпределят, тези олигарси ще направят точно това. Извикват един човек от сцената и го слагат да избира парламент. Извикват го този човек Слави от сцената с всичките му комбинации и го правят министър-председател. И си представете тогава за каква държавност става, за какви последователни действия става, за какво условие по предназначението на голямата държавна политика и как се разпределя всичко в тази държава. Защото тези 100 човека започват в един момент да работят всеки против всеки. Защото са взели толкова много, че са прекалили първо с вземането и второ с поставянето на зависимости. И се ражда една детска градина. Днеска имаме една детска градина, която се мъчи да прави някакъв уникум парламентаризъм. Сега, искам да погледнем всъщност, тъй като ви имате опит в тези неща, на българската политическа ситуация с тези партии в парламента отвън. Как изглеждат от чужбина Майя Манолова и Слави Трифонов и така нататък? Пародия. Жалка пародия. В момента оценките на тукашните посланици на тези държави, като наблюдават по цялата система в реалност, в последователност, се оказва, че паролята е толкова голяма, че предоказва момента за необходимост за мислене по отношение на Конституцията и за търсене на изход. И дали най-удачната форма е вече президентска България, по какъв начин трябва да се промени Конституцията, да се елиминира парламентарната схема, която се ползва до сега като уредник на тези взаимоотношения и всичко останало, да се съсредоточи властта в ръцете на единствен представител, който вече да преразпредели условията на действията на правителство и да поставя под тотален контрол цялостната вертикална зависимост на тези, които я раждат в момента. Защото аз пак се връщам на тази тема. Значи, когато поставихме въпроса в 2001 година, аз съм го поставил за първи път в България, думата олигарх не беше известна. Ние с господин Филчев, главния прокурор тогава, говорихме 2 часа и половина. Какво израждане в последствие ще стане? Както подобно на Италия. Италия 73-та година до 93-та година, за 20 години се изроди същата тази ситуация. Минаха по схемата на чисти ръце, изчистиха тотално абсолютно всичко, извадиха тези хора, които владееха парите, разчоплиха абсолютно всичко и ги ликвидираха. Те, ние така трябва да направим. Те смятат сега нашите хора, че ще правят правителство, че ще играят на томбола, че ще изваждат този, онзи. Вие представете ли си, изваждат един човек за министър-председател. Казва, че има докторат в Виена, университета там в Австрия, казва, няма такъв човек с докторат. Проверка. Значи той априори става министър-председател на 1300 годишна България и той лъжи като някакъв необран човек. Как така? Що така? Това е абсолютен парадокс. Казват го другия. За еди какъв си министър? Той приписал 45 страници в своята дисертационна част и не признава. Друг по другия начин. Трети по третия начин. Ало, тук става въпрос за правителство на Република България. Това е много сериозна работа. Как ще работят тези хора с тази тотална, добре, лъжлива неграмотност? Последен въпрос, тъй като Александър Сиди очакваме да влезе също, сега да говорим и с него. Само ми кажете, от какви външни фактори зависи създаване на стабилно правителство в България? Зависи ли от изборите Германия Европейския съюз няма да толерира тази слободия в България. Това е едното. Второ, на тях ще им бъде доказано, че всички ангажименти, които имаме ние към тях, с всичките му условия и парични ангажименти за използване на средствата на Европейския съюз, трябва да се сложат достатъчно грамотни хора, а не мечтатели, подобни на представителите на Слави Трифонов, и да се върви към един устойчив просперитет за изграждане на коренно различна държава. Коренно различна България.
В никакъв случай не може да се експериментира една година по такъв елементарен начин. Април избори, други избори, трети избори, четвърти избори. И ще казва, примерно, Трифонов в някакво венцехвалящо интервю, че третия път ще има правителство. Значи ние ще си правим експерименти два пъти, а третия път ще има. И тогава сигурно ще намерят по-сериозни хора, отколкото тези, които беше намерил той. Благодаря много за този разговор. Ще го продължим в края на септември. Благодаря ви.